Home to you. Нямам проблем с публичните изяви, но реалити винаги съм го свързала с Интриги, интриги. оплюване от хората. Търся заместител на думата сеир, ама понеже не намирам, ще ползвам нея. Според мен изненадата ще бъде в това, че брокерите не са това, което всички смятат. Ами, надявам се това да е едно от нещата. Другото, което мен лично много ме изненада и вярвам, че ще изненада и зрителите, е колко бързо може да се случи един ремонт всъщност. Да, ама колко пот се хвърли за него. Давай едновременно, айде. Тук няма да се пее, да се готви или да се оцелява. Намерихме го нашия имот. Тук ще се купува, ще се ремонтира. Ей, колко добре се излезна. Мога чу обаче, че е малко шумно булеварда. Не виждам нищо Ето къде бяхме в офис. Ало, помниш ли го този апартамент? Да, ужасен беше. Ето ще го нанесат на някой от вас победата. И да изберете имота. Що с фанелка? Защото съм вкъщи и имаме пилета и те не спряха да пеят. Борба до ключ. Home to you срещу инклюзия. Интересно. От 28 февруари 20 часа. По-ново. Мен ме връща много назад в първите, особено като се показват апартаментите с Караджов, когато обикаляхме първите дни, колко бях стреснат. Мен ме мобилизираше това да намерим наистина хубав апартамент, защото пък беше много трудно, че за много кратко време трябваше да намираме апартаменти. А нямаше. Иван и Андрей също изглеждат много ентусиазирани още от тук. В интерес на сната и от тях съм доста приятно впечатлен. Изключваме някои моменти с Андрей, но да. Кой мислите наистина, че ще спечели в средата? Home to you.